Добро утро, трута, хъкса, смърдаш. Какво ми звани вчера ти, нали съм те блокирал? Казах ти, бе, врат ми. Казах ти, бе, да ме цунеш отзад. Нали каза, че си приключил с нас, бе? Или пак си решил да качваш нещо клипче за батко Венци? Репортнах те. Три клипа репортнах да се усетиш. Ако не ги махнеш, брат, ще ги махна аз. Ще ги махна. Няма хората, искат да си купат нещо. Ай, едно куче минава, иска да те е ве. Взели си обувките миналата година? Така. Махай клиповете. Хората пишат Вентислав Бузов в Google и какво намират? Смърдъж, хик за два, хик съм в игрите. Колко е бе това бе? Махай всичко. Махай, защото ще дойдем и ще ти сварим пръчките, ще те пнищим бе. Е, турски кебаб, с турските, ако ги хвана с аудио, фена двамата, ще ви правя азотен дъжд, ще ви правя. Ще ми въртите на багера. Аре, това от Батко Венци, отивам да чиста да работи. Айде. Уарзвам после.